този, бе? Ана Ли. Ингрид Бергъм. Бате, тези звезди не съм ги чувал. Какви бяха тези? Какъв е този, бе? Бре, то се известен, бе, брат. Скивай го, бе. Доживяхме. Алеята на славата. Яска ТВ. Гледай, бе. 2025 нашата година. Това е Яска ТВ Twitch. W Move. Така, колко пари имам? 5000! Найс! Изкарал съм 5к! Това трябва да ми е последния курс. Взимам курс и отивам да си взема наградата. Защото мисля, че имам награда. Дедо Боже! What the fuck? Мамо, дано да успея да закарам курса и да... Бра! Каква е тази конспирация срещу мен? Кажете ми, Сенса, какво по дяволите пише, брато? В чат на момиче, брат. Ние се къпем само на реката, ама там се изтичат и от селото. И малко меришем на една. Ама ние меришем цялото село. И вече никой не го усеща. What the actual fuck, брато? Няма да стане. До мене има... До него има... Моята... Това е моя... Аз още не съм... Ама скоро може да стана... Може да съм истински... Какъв сте? На брат ми, чучо ми. Да, аз съм чучо. Молим! На брат ми, чичо им. Молим, как така? Какво чакай? Молим! Какъв сте? На брат ми, чучо ми. Да. На брат ми, чичо ми. На брат ми, чичо ми. Как така, бе? Аз съм чучо на него. Чичо ми, на кого сте чичо? На мъже ми чичо. На мъже ми. Няма да порущам. Няма стане, брат. Чаленджът е неуспешен. Това без контрол е невъзможно. И аз Треско? Его с Треско! Айде с Треско в GTA! Айде снимаме с Треско в GTA! Айде с Треско! Дай му, брат! Брат ми! Ако ми свършат в устата, ще забременея ли? Няма страшно, така че ако такефи, продължай, няма, нито е опасно, нито ще стане някаква болест. Може и оттам да родиш. Това е много яко. Какъв е нормалният размер за 14 годишен? 14 см. Колко години сте? Толкова сантиметра. Аз 5 годишен, значи съм прецъкан. То се признай така.
вярвам, че това ще бъде така. Случвало се да си представям как убивам някого, просто може би няма смелост. Коречко! Как така е, човек? Добре, вече не я смятам за свясна. Тази е тотално куко. Брат, допреди малко изглеждаше много свестен човек. Чак даже ви изразих мнението си за това как не ми харесва факта, че тези маняци вътре ще са подиграят. Какво прави там горе? Маняк. Миридливи пилета са отгоре на лампата, пак честно ми казвам. Айде, знаете ли това? Ще се стресна, ще го не стрясте. Айде! Насай се! Насай се! Добре. И днеска са отсрали са всичко с тия, брато. Добре, това вече е лудница да спре така. Добре, тук. Как върви работния ден? Ами добре. Напълно коленете ми се подуха. Брато, май да, дай. Ооо. Я свети. Чакай. Какво ще правим тук? Ще спиме, ще отидем ще. Яла тук. Тихо. Чуваш ли? Говорите ли си? Говорим си. Чуваш ли? Яй кажи. Уй, мърда, брат, чакай. Те са видели цара Самуил, брат. Кажи, бе, брат. На той как му викат на български? За палка, брат. Пичката ти много малка е, брат. Простия, бе. Я ми ти да го кликна това. С една ръка ги барам, пускам и мухата, тя ми скача като жаба. Кво стана? Изяде ми банана, надуви за да дъни и да сваляме тавана. Няма bad vibes, джоба king size.